Докато някои се упражняваха с думата диверсификация, българската държава вложи пари и стана съдружник на държавната енергийна компания в Гърция на терминала за втечнен газ. Това каза премиера Бойко Борисов по време на съвместното си изказване с гръцкия си колега Кириакос Мицотакис. Българската държава вложи пари и стана съдружник на държавната енергийна компания на Гърция в терминала за втечнен газ. Направено. Докато другите се упражняваха в думички диверсификация и какво щяло да се случи, кой трябвало да ни помогне някога да се случи, ние вложихме близо 500 милиона. Изключително прозрачен конкурс. Така е в Европейския съюз. Две гръцки компании го спечелиха. И именно за това моля гръцкия колега по контрола да помага, за да може в сроковете тази година да имаме интерконектор, по който да тече втечнен газ от различни източници. Тази година. Виждате, че will или бъдещето време на английски, не че му е силен, ние не я използваме по много от темите, защото те се строят и вече са готови. Докато повтарям, другите се упражняват в риторика. Паралелно с това правим Балкански поток. Той е изключително важен, защото освен България като клиент на втечнен газ, освен като възлова точка за Гърция, оста юг-север, дава възможност и на този терминал да пренася газ през България и да диверсифицира и Сърбия, и Унгария, Австрия. Сиреч, американски, кипърски, руски, азерски, египетски, кой каквото докара. Ние с колегите от Гърция правиме газови магистрали. Ма правиме означава тази година свършили. Всичките бавни процедури, обжалвания, тръбите са там, строи се. Изключително важно и за Гърция, и за България, и геостратегически оста юг-север. Много бих искал скоростния път Александрополис до магистрала Марица. Нашите министри да се заемат. Това ще даде огромен тласък не само на газта, на бизнеса, на туризма. Север, юг, юг, север. Борисов изрази надежда, че магистралата между Александрополис и Марица скоро ще бъде завършена, защото това ще даде огромен тласък не само на газта, но и на бизнеса, туризма по оста север, юг.